Тази година план приемате по-различен поради факта, че завършват два випуска и това ще даде възможност на училища, които друга година са имали проблеми с приемането на ученици да си поемат глътка въздух, съобщи и старши експертът по организация на професионалното образование Калоян Койчев по време на заседание на комисията по заетост към областния съвет за развитие. При паралелките физикова гимназии, и профилираните училища в Добрич разлика няма, тъй като за да изпълнят изискването за средно училище, те трябва да разполагат с паралелки до 12 клас. Парадокс има в Средното училище Свети Климент Охридски. Там по новите документи не съществува профил хореография. За целта е било направено предложение този профил да се замени с професията танцор, специално с български танци. Според Калуян Койчев, предложението не отговаря на точка 3 член 144 от закона за образованието. Член 144 гласи в Средно училище, Обединено училище или профилирана гимназия може да утвърждава Държавен план прием за обучение в паралелка за придобиване на професионална квалификация при следните условия. Точка 3 гласи Няма друго училище на територията на общината, което да предлага същото обучение. Във връзка с тази точка, Койчев в че става дума не за професията танцор, а за професионално обучение по принцип. А в Добрич има много такива училища, което именно прави невъзможно осъществяването на план прием в училище Свети Климент Охридски. Каян Кочев цитира и писмо отговор от заместник министра на образованието Диан Стамато до училището и поради тази причина паралелката не е включена в план приема. Директорът на средното училище Свети и Маргарита Манева е категорична, че това е опит да се убие работещо училище. Тя твърди, че лично е получила писмото отговор от заминистъра и е присъствала на срещата в Министерството на образованието и науката и смята, че имат разрешение за осъществяване на прием. Предстои да се към МОН, а след това да сезираме омбудсмана на България за разрешаване на казуса, каза Манева за Радио Добруджа. Според нея, училището отговаря на изискванията на Закона за училищното и предучилищно образование. Профилите за прием след 8-ми клас са по старата наредба 11, като е направен опит да се запази палитрата от професии и специалности. Най-много те са в областта на селското стопанство и механизацията на селското стопанство, както и в сферата на туризма. Нова е паралелката с туристическа насоченост в Каварна. Проблем се очертава и в Тервел, където има вероятност единствената одобрена паралелка по информационни технологии в училище Йордан Йовков да не успее да задоволи желанията на учениците и техните родители. От общината иска две паралелки, като според заместник мета Диана Илиева е по-добре да се закрие после втората, ако не бъде попълнена, отколкото да останат неприяти ученици.